Пореден опит за решаване на проблема с недостига на хора в армията, чрез промени в закона за резерва на въоръжените служби. Мотивите на военния министър Красимир Каракачанов са качени за обществено обсъждане. От 2015 година, когато бе въведено доброволното военно обучение, през курсовете на военните са преминали само 337 души, а едва 27 са провели специална военна подготовка. Това означава, че след 10-15 години България няма да има достатъчно резервисти, които да бъдат мобилизирани в случай на война. Затова Каракачанов предлага създаването на така наречената доброволна казарма – 6 месеца военна подготовка и служба в поделение. Доброволците ще сключват договори за 5 години, в които да бъдат на разположение. Тези споразумения обаче ще се подписват тайно от работодателите, които ще бъдат уведомявани постфактум. Причината – фирмите често не били съгласни да пускат служителите си. Работодателите не са длъжни да са съгласни. Работодателя сам организира дейността си, сам финансира дейността си. Осигурява както средства за производство, осигурява и работници. И в ситуация, в която има остър недостиг на работна сила, не смятаме, че така е коректно от страна на държавата да решава този въпрос по този начин. Компенсации все пак ще има, а по време на активна служба в резерва войниците ще са защитени от уволнение. Нещо повече, частният им работодател ще е длъжен и да ги пусне в неплатен отпуск. Този човек от 3 до 6 месеца ще отсъства. Вие сте в ситуация, в която в тези 3 до 6 месеца трябва да намерите заместник. Първо, този заместник е много сложен да бъде намерен в кратки срокове, за кратки срокове, защото това лице трябва да едва ли не безработно, което да стои да чака да бъде наето за много кратък срок. А изискванията за кандидатите войници са няколко. Доброволците могат да бъдат както мъже, така и жени. Те трябва да са пълнолетни, да не са осъждани, да са завършили поне 7-ми клас и да не са навършили 42 години. Заплата ще има, но нейният размер не се посочва. Ще се определя от министъра. С промените в закона се въвежда и задължително 10-часово военно обучение всяка година за гимназистите. Предложените промени са отворени за обществено обсъждане до 5 септември. За новините ОНЕР, Стоян Тричков.